Чакай тук да свършим и какво ще кажеш. Нали мога тук да продължа в нашия офис? Всеки може да работи на всяко. Така сме се разбрали. Правим тук едно писмо от кандидатката за кмет Юлиана Дончева и от мене като водач на листата до 20 000 избиратели, в което ще кажем защо те трябва или би било добре да гласуват за нас. Това писмо ще го получи май толкова хора, които сега в момента гледат. То ще е подписано от нас и сега, тъй като не може да подпишеме за един ден 20 000 писма, ще трябва да атачна двата подписа, което не е толкова трудно, не е толкова и лесно. Междувременно и две интервюта трябва да направим. Това в понеделнишки ден. Чакаме ви, уважаеми. Чакай. Разбира се, не са пратили това, което ми трябва. За какво го снимате този господин? За видеоблог. Снимат, нека снимат. Да не си мислите, че е красавец? И после какво ти предстои? После на обяд имаме да разговаряме по телефона от нашата телефонна банка с разни хора, които са задали около 100 въпроса. Доста добре се получава за сега поне. Интересуват се от новите неща, които сме искали да кажем. Ще им отговорим на тях. И след това имаме разни срещи до вечерта в 6, когато ще направим един публичен търг за картини в НДК, с които ще финансираме официално нашата кампания. Има изключително хубави картини тая година. За жалост нямам толкова преди да си ги купа, но щастливи са онези, които са подали молба за участие. Ще е готово. Нещо, ако може и от тази трибуна някой да се сети да дойде, ще е чудесно. Елате, купете си, има прекрасно.